Благословен Бог е нас сегда ни присли во веки веков. Амин. Слава Ти, Божие упование наше, слава Тебе. Царю небесни, утеши души истини и живези си, се изпълняй. Съкройте бъхиши се подателю, преди се силни очисти от всяка скверни и спаси блажи души нашия. Отче наш, иже си на небесе, да святи се име Твое, да приде царствие Твое. Господ с Тобою, благословенна Ти жена и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила се душ наши. Богати обнищаша и взълкаша, стискающите Господа, не лишаться от всякаго блага. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при нас тръбите, като съд се молим, и изпрати Тия Твой дух и освети тая вода. Амин. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при нас тръбите, като съд се молим, и изпрати Тия Твой дух да освети тая вода. Амин. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при нас тръбите, като слънце се молим, и изпрати се Твой дух да освети тая вода. Амин. И дай на приемските си уста се моля с прошка на греховете, и сряна всяка болка, те с утвърждаване на смущая домовете им, очисти от всяка сквернота и прогонване на дяволското коварство, да се благослови Твоето име и прослави Твоето царство, на Отца и Сина и Тия Дух сега и винаги, и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу на съпротивния даруя и Твое съхраняя крестом Твоим жителство. Благочестиви християни и родолюбиви българи! Днешният празник ни е събрал тук, на това прекрасно място, кътче от райският свят. Тук не заради ястията и питиетата. Тук не е довела нашата отговорност към обществото, а и ние като такива, които тачиме обичаите и нравите на нашия прекрасен български народ, трябва да поддържаме традициите, защото така подобава на истинските и родолюбиви българи. Отправяйки гореща молитва към свети пророк Илия, да бъде застъпник за нас пред Божия престол, да ни дарува Господ Бог душевно и телесно здраве, да подкрепя всички нас в трудни моменти, за да градим един по-хубав и по-прекрасен живот, защото ние го заслужаваме. За всички тези, които се потрудиха, за да продължи това богоугодно дело тук, на това прекрасно място, за тези, които не забравят отговорността към нас, редовите граждани, и за всички нас, които сме събрали тук, за това прекрасно и мило тържество, за много и много години. Многая лета, многая лета, многая лета,
Скъпи съграждани и гости, събрали сме се отново днес в тази местност, свързана с историята и традициите на Червен бряг, за да отбележим Илинден. На този ден християнската църква почита светия пророк Илия, повелител на небесните стихии. Честването на празника на светия Илия е свързано и с надеждата за благодатен дъжд и богата реколта. За поредна година община Червен бряг дава курбан за здравето и благоденствието на жителите на града. Оброкът се извършва с подкрепата и безвъзмездното дарителство на фирми и граждани, на които от сърце благодарим за протегнатата ръка, за доверието и за желанието заедно да поддържаме традициите и да правим добро. Уважаеми съграждани, драги именици, желая на вас и вашите семейства преди всичко здраве и късмет, много топлота в домовете и в сърцата, благополучие и вяра. Нека годината бъде спорна и богата, начинанията успешни, а мечтите достижими. Честит празник! Многая лета, многая лета, многая лета. Знам. Можем да си разменим координати. Там красили какво поговорите, Снощи вечер на чешмата срещнах момъка в позата, черни очи като маслини. Яка чернобрано конче, чудни думи той ми рече, в любов ли се обрече. Снощи вечер на чешмата срещнах момъка в позата, черни очи като маслини. Яка чернобрано конче, чудни думи той ми рече, в любов ли се обрече.